Ну, принцы, что с этим? Какой яко. Сега се замислих на 360 градуса движение напред, назад за една секунда и заведе тази струна дясно. Няма що не става. Трансинка. Оле гледа към мен. Изкривано пламени нас. И пламени сега. Това не знам, що не предтреше да има се. Това да бие мълза. Изпираме на третата рехуна назад.